Безопасност на движението по пътя. Улично движение. Правила за движението по улиците. Безопасно. Улицата. Тя е за пешеходци и автомобилисти. Улично платно. Тук се движат превозните средства. Тротуар. Тук се движат пешеходците. Безопасно. По тротуара детето върви без да тича и без да играе, защото бурните игри могат да го подтикнат да изскочи на шосето. Там е опасно. На шосето не играй. Там е опасно. Запомни ли? На шосето не играй. Къде да играем? Играем на точно определени за игра места, далеч от улици и автомобили. Това са паркове, градини, детски площадки. Здравейте, аз съм Картофчо. Когато се движим по улицата, ако няма тротуар, какво да правим? Някои улици са опасни, защото нямат тротуари. Там движението на детето е отляво, срещу движението на автомобилите. И децата, ако са повече от едно, се движат в колона. Запомнихте ли? Велоалея. Тук се движат колоездачите. За безопасно прекосяване на улицата наши приятели са светофарът, пешеходните пътеки зебра и обикновена, пътните знаци. Всичко това ни помага да прекосяваме безопасно. Светофар. Верен наш другар. Светофарът за автомобилисти има 3 светлини – червена, жълта и зелена. Охо! Светофар за пешеходци. Разбрахте ли? Светофар за пешеходци. На червено спираш, на зелено преминаваш. На червено спри. На червена светлина спираш по-навътре от ръба на тротуара. На червена светлина спри. На зелено премини. Но не бива да се забравя правилото да се изчака на тротуара, да се огледаш наляво-надясно и чак тогава да преминеш. Запомни ли? Улицата се пресича безопасно на пешеходните пътеки. Пешеходните пътеки са няколко вида. Пешеходна
пътека зебра. Пешеходните пътеки изглеждат понякога така. На червен фон, за да ги виждате, а това също е пешеходна пътека. Тя е обикновена. Преди да пресекат улицата по пешеходната пътека, децата трябва да спрат малко по-навътре от ръба на тротоара. След това да погледнат в двете посоки, първо наляво, после надясно, да се ослушат внимателно, за да не идва автомобил. А ако не идва автомобил, пресичат улицата без да тичат. Ако няма пешеходна пътека, какво да правим? Заставаме на тротоара, зад бордюра. Оглеждаме се наляво и надясно и ако няма в близост коли, преминаваме бързо, без да тичаме. Пресичай безопасно. Когато видиш приятел от другата страна на улицата, стоиш на тротоара, оглеждаш се наляво и надясно, ослушваш се и ако няма автомобили, пресичаш бързо, без да тичаш. Ако няма светофар, ако няма пешеходна пътека, търсим ето този знак. Той ще ни покаже къде има подлез, а подлезът е мястото, на което пресичаме безопасно под шосето и автомобилите, ако няма светофар, ако няма пешеходна пътека. Нашето място за пресичане е подлезът. Подлез. Прекосяваме безопасно под шосето. Ами сега няма страшно. Под шосето. Подлез. Запомни ли? Има важни правила. Правила, които не забравяй. На улицата не играй. Преминавай само на зелено. Преди да прекосиш, се огледай наляво и надясно. Изчаквай зад бордюра на тротоара. Правила, които не забравяй. Регулировчик. Полицай, който регулира движението. По света и в Европа всеки с велосипеда спира винаги на стопа, щом на пътя го съгледа. Себе си добре ще браните, ако спазвате забраните. Себе си добре ще браните, ако спазвате забраните. Всички палави юнаци, щом научат тези знаци и са тръгнали на път. Пътят ще им стане лек. Пътят ще им стане лек. Забранителните знаци са кръгли с червен кант. На бял фон с черно е изобразена забраната. И раз, и два, и три, и четири.
Предупредителните знаци са триъгълни с червен кант на бял фон, с черно изобразено съответното предупреждение. Аха, и раз, и два, и раз, и два, и три, и четири. И раз, и два, и три, и четири. Всички шансове добри са, с колело навред да минеш. Ако знакът светло-сине, из велосипед изписан. Знай, освен предупредителни, има знаци задължителни. Знай, освен предупредителни, има знаци задължителни. Всички талави юнаци, щом научат тези знаци и са тръгнали на път, пътят ще им стане лек. Пътят ще им стане лек. Коли летящи киси, право на лъва в устата, я през подлез замини си, мирната ти е главата. За да няма наказания, има знаци указания. За да няма наказания, има знаци указания. Указателните знаци са правоъгълни с син или зелен фон. На бяло поле с черно изобразено указанието. Всички